Второ видео с моя приятел хорор. Здравейте, да сега мали. Ако ми познавате. Нали вече каза? Не. Няма ли тито? Какви го изядоха? Да. За 8. Един, ето има и за двама. По-добре е за двама. Или че има някой друг. По-добре двама, да. Да, двама. Показвате ви. Нарак ти е други. Нарек си играш на тази игра. Знаете ме. Join. Ето. Аз си взех. Да. Безплатно. Синтър. Хамбан. Искам пистолет. Не е ли малко много хора? Не знам. Никога не съм я играл. Купре точно. Човек никога... Той фъlla само е това сокъс. Фъlla. Бръста бамбирам ми се ромпено. Не знам. What the hell? Това пресен. Къде си, бе? Който е пресен. Ето, да. Знаки се и тогато. Кое е много сорор. Ей, тук е за двама. Тук е. Човек тук. Качам! Човек играе, ама не гледай. Не яжи, моля се. Не се чая чала. Не е за един! Тик-так му са. Къде? Къде си? Идвай тук. Идвам. Не, за двама. Брат, не ми да вляза. Аз нямам интернет тук да обаче. Като да отидем догоре. Добре, ама не трона я дъж. Да. Навън Нямам интернет тук. Навън там. Няма, Даже не ми да направиш. Дайте и мама. Вънка няма интернет. Не, вънка имам аз. И ти имаш, Алекс. Айде да бегнем да говорим. Няма ли навънка? Хора ще спра видеото и после ще продължим. Да, ай горе. Да, май на Ето него ми хора. на гаджето на Тос. Какво? Май гаджето на... Аз влизам ли? Да, ето ме. Да сте. Къде си да? Не. Да, знаеш, че боли. Да, много боли. Да, боли. Удари се в главата. Той ми го даде в Удари се в главата. Запрех мега скок. Кой искам? Айде за Не, трима. не. Брат, някак ще да ме бутне с друг. Айде, Не бе, не за 5 тима, бе. Има за 8 тима. Айде. Не ме те. 8 тима. Аз влязох някъде. Аз къде Ти влязох? започна. Чапта. Не съм започвал. Виж какви рачи има. Like и favorite. What? Банана пил. Не, вижте, не съм влязал, хора. Пишете в коментара да мислите, че влязал, но аз не съм влязал. Знам, Малко е тъпа тази игра. Да, защото всичките игри са тупи. Не можем да играем нормално. Join групен. Ама защо винаги излизате с... Фри. What? И аз се начисни. Имаш... Не ти дава. Аре, момчета! Да, бидвай! Алекс, ела. Къде? Алекс, ела тук за тебе. Виж, и тук има пак за двама. Какво е това? Трябва заедно да влезем. 3, 2, 1. Дай. Влезни! Да, заедно сме. Хора, може да говорите, да говорим на италиански, че вече малко ме дразни да говоря на Мене български. малко. Аз ще софирам. Ама ако говорим... Ай, болила. Няма Ако... телепорт, туп, уст. Ама аз ще шофирам. Но аз ще шофираме. Какво е това? Защо бях... Рад, кой ще чуе? Тя е май е... Те не започнаха с тебе. Скип интро. Начини скип интро. Скипа! Скипа! Schipato che ho cazzo. Questi ci servono, no? Bro, il boost là. Object da Sta qua il boost, boost door. grazie. Object da boost door. What the fuck? Добре, аз ще спирам. Как се затваря, брат? Я.
Аз седнах. Това може да се затвори. Дойди тук при мене. Тук зад мене. Затвори вратата. Ти я затвори, бе, аз не мога. Не трябва да отивам. Слезни. Object follow the point. Alexa! Follow the points! Къде? No! Sono ancora nel gioco. Sì. Ok? What? Brutta bimba! Eccomi. Ok, ето те. Tutto... Дай, Алекс, карай. Чакай. Трябва да подминем тия точки. Дри, Фарон, Салама, 2020... Латарон е... Ама името ти вече не е, да. Ама махай се от мене, така. Не виждам. Затвори вратата, ако може. Значи да затворих. Не да я затворя, брат. Опитай се да излезеш. Затворих Благодаря. Аз ще стоя тук, защото ме е малко страх. Ако много е страшно, Аз съм мен ме е малко страх, защото те са насрах. Малко страх, защото не се на... Ти се блъсна в колата, бе! Дай аз да карам, бе! Бекин лоби! Бекин лоби! Бекин лоби! За караш и дали сме на Oh, è Becken Lobby! Ma perché c'è sempre dice quel secondo entri? Cosa? Какво? Арон, Откъде знам как? нали ти знаеш как? Не знам. Да, не знаеш. той ще дава времето да ги закараш. Абе, Габи, бутонът! Hello, Gabi! Кръгля голям бутон! Хора, ние още ли регистрира? Още ли правим това? Габи, ама добре трябва да шофираш. Аз преди не шофирах добре. Да, ще Ама, Габи, трябва да сме сериозни. Телефона Габи не ми... Алекс, дай ми телефона, Габи не ми дава място. Аре, сега да е мръсно. Габи, ентра! Но иното! Аз започвам. Португалия играе. Дария, Роналдо играе много. Аз преди съм станал отивам Как отиваш до него? Австралия и кой? Имам. Не, аз левкам, Алекс. Аз. Ай, друга игра. Дара. Забравих ли нещо? На Меси. Пускате да го пуснем. Аре, на скери шалан. Добре. Това е пузата на Меси. На Роналдо. Има и на Стоичков. Има и на Стоичков тениската. Има също и на Меси. Има също и на Марадона. Алекс, можеш ли да влезеш с мене? Да, влизам. Всеки не му дава. Аз летя с някаква. Габи, мен не ми дава нещо. Да, не ти дава. Защото ти не можеш да играеш на тази телефон. Искам да видя новия дит Бакъра. Айде ви Where is човек не ми дава. Не ми дава. Добре. Айде си ми дава, не искаш ли? Не, тя не е страшна. Айде без страшно. Без Айде дай малко. май тя е страшна. Докато ли да бакрумс? Не. Трябва да направиш бекрумс. Трябва да се направиш база в бекрум. Тая, спомняш ли си я? Ама, Аре! не е страшно. Да, Марияка. Не искам. Защо? Няма да играе страшно. Ай, айскрим, тази на айскрим. Алекс, аре малко да отидем навънка, моля те. Този на криница. Не ме влез в айскрим. Добре, ама ти не влизаш. Давай, идвай. Аре, вънка, моля те.
Всички майки мои. Кой игра? Може ли да седнат? Не, спокойно. Последния. Да възста. И той е. Я съм Алекс. Mettiti qua vicino. No. Mettiti vicino a me. Fa ancora non parlare bulgaro, non parlare italiano. Добре, ще Аз му се карам на италиански, защото вие ще ме прибите, ако говоря на български. Идвай. Онова за двама. Чай, тя колко са? Тя е Нюцелян 4 дни и дала 28 шундера. И та също. Тук, Габи. Добре, къде? Не. Али? Този мръсен гаден бутон кицна. Кой? Добре. Ти имаш ли робот? А ти имаш ли телефон? Твой? Използвам на мама ми телефона. Изпахли. Само ги сузете тук. Айскрим шоп. Къде си? Айде, тук е. Скачам. Ето те. Еба? Айде тук виж. Ела, май синьото е по-екстремно. Ти казваш. Ма никой не сме играли. Ама няма нищо. Алекс, тука. Добре, айде влизаме. Бързо. Искам да видя картинката. Не, ти не влизаш, аз наш. Махай се. Още ли ще играш? Аз съм. И къде ходиш на море? Край На улица. Тук е мама. Тук е на мама и Още ли чакаш? Аз малко съм играла, ама само за малко. За малко имам. Слушай, това видео тук. Тук има написано, че И ще направим втора част. Точно сега. да, ще направим